Здравейте, готиняци! Добре дошли в новото студио на Среднощен експрес. Ние сме при Данчо Георгиев от Алма Матер. Много ни готино. Ние сме аз, Илияна Сербезова и Николай Николов. Аз съм Ермолай Лопахин. <laughs> Същност да казвам... Ламбрети Колев. Да, или да че казвам Ламбрети Колев. Ами, уважаеми слушатели, аз няма какво да откривам днес. Чухте Ламбрети. Много се радвам, че тук при нас трима прекрасни млади хора в епизод номер 14 на подкаста Среднощен експрес. Подкаст, в който по традиция ви срещаме с едни от най-ярките и вдъхновяващи творци от света на театъра, киното, музиката, литературата, изобразителните изкуства и спорта. Подкаст, който можете да откриете във всички най-важни платформи за споделяне на аудио и видеосъдържание и най-вече в Spotify и YouTube. Аз се казвам Йордан Георгиев и днес ви каня да се пренесем в магичното пространство на кукления театър и по-точно в ковачницата на куклени артисти. Едно прекрасно изкуство донесло много слава, успехи и силно международно признание на България през годините. Наши водачи, гидове в тази експедиция, както вече разбрахте, са трима млади Актьори, студенти четвърти курс в класа на професор Жени Пашова в Натвис. А да си възпитаник на Жени Пашова, това е привилегия, подарък от съдбата и най-вече знак за много високо качество. Не случайно нейните класове, заедно с съпруга и Петър Пашов, който ни напусна при няколко години, са се превърнали в истинска школа и то в много висока проба за българския куклен театър. И така, тук при нас са Ильяна Сербезова, Ламбрети Колев и Николай Николов, едни от най-ярките таланти в настоящия клас на професор Жени Пашова. Аз лично ви препоръчвам да гледате техните дипломни представления, особено спектаклите за възрастни, тъй като ще се заредите за дълго време с невероятно силни емоции, с едни много ценни теми за размисъл и с едно озарение, една светлина, които може да ви донесе единствено срещата с истински добрия театър. Здравей, Данчо, и благодарим така, здравей, за поканата. Здравей, Данчо, благодарим и за хубавите думи. Да. А, имаш поздрави специално, между другото, от професор Пашова, понеже ние допреди малко бяхме с нея и казахме, че идваме при теб. И от всички други преподаватели също. Едно от Специални поздрави от мен, професор Пашова, изключителен човек който имах щастието да ми преподава и на мен, докато карах докторантурата си в надвис. Но сега, като сме тръгнали така, обикновено на мен се пада задачата да представя събеседниците ни и техните визитки пред слушателите, но тъй като вие, и това не е комплимент, а абсолютна истина, вече сте се превърнали в истински майстори в изкуството на импровизацията, затова ви предлагам този път да импровизираме и ще помоля Ламбрети и Николай, вие да представите Илияна на аудиторията ни, на тези от слушателите, които все още не са присъствали на вашите спектакли. Със сигурност за тези 4 години вече я познавате добре, така че коя е Илияна Сербезова през вашите очи? Внимавайте какво ще кажете. И добре. Ами Илиана, значи според мен тя е един абсолютен пример за огън момиче. Ам, занимава се освен с а, това, което правим в академията, занимава се и с танци, а, с, с, с балет. А, на няколко фронта работи и се справя чудесно. Продължава да се развива а, сега с а, новите момичета към, към новия и балет. Въобще. Момчета, момичета. Момчета, момичета. Екипа екипа. Да, си YouTube. има собствен екип. Собствен екип и смятат, да твързи, че всички са големи професионалисти и се занимават много професионално с това. Така е, някои от тях даже са завършили класа на Саша Хонг. И са познати, със сигурност. Познати лица. Играе в Женитба, едно представление в Натвис. Много добре играе там. И е. е, не само там. Не е лъская, понеже ни е колежка. Просто тя е с една дума хахо. Не я слуша главата, но това е, има голям чар, особено за куклена актриса. А и тя далеч става и за драматична, и за кино, и въобще и за танцорка най-вече. Не. Добре, нещо критики нямате ли? Само хвалебствието. до иват, имат. Определено имат. Ами, те има и много хубави избочвания от време на време. Като и дойдат повече репетициите, и то така да е. То, да. Всички сме така, най-вероятно. Вече след една 9-часова репетиция, но всички ни се спи. Единствения начин да си задържим а, енергията е. Или, леко да замръзнаме. Лудяваме малко. Да. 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 Така че тя е луда и в добрия, и в лошия смисъл понякога. Да. Както Добре, всички ние. Ще помоля с малко Илияна да ви върне жестът, да разкаже тя. Е, Това но... Бих искал да припомня, че Ламбрети и Николай вече са гостували веднъж в едно от изданията на предаването Среднощен експрес, когато то се излучваше по БНР. Тогава по повод спектакъла на Ателие 313 Дом по Вишния Маградина, заедно с техния режисьор Петър Пашов и актриста Мелина Ердинч, която също играе в това представление. Докато Илияна е за първи път тук при нас, с това ми се иска да започнем именно с нея и да ви я представя малко по-подробно още повече, че е единствената дама тук в студиото. Илияна, знам, че ти още от много малка си разбрава, че твоето призвание ще бъде сцената и изкуството. Разкажи всъщност как театърът навлезе в живота ти. От малка аз, щом се Давам пример, естествено. А, с майка ми се возим в метрото и започвам да пея, да танцувам. Жената видяла, че ми трябва поле за изява, със сигурност, и е решила да ме запише на актьорско. И на 5 години започнах при Ганета Танасова Ганди в детска актьорска работилничка Хлапета. след това бях, аз бях при нея 9 години всъщност. И след това реших да пробвам към театър лаборатория Алмаутер. Театър Ама кажи първо малко повече, с какви спомени свързваш тези 9 години при Ганди? Кои са най-вълнуващите роли, които си изиграла там? там. Така, то там, естествено, не можем да говорим за роли главни, големи, тъй като а, е детска не ли школа. Не някакви детски да, представления. Да, приказки? А, да, играли сме до, доста, доста детски представления, а, които така са били свързани с изключително много теми а, засягащи и възрастните, а, но Ганди ми даде много. Ганди ме възпита и при нея, освен, разбира се, актьорско, сме учили танци и пеене. И така, първите ми стъпки, смятам, че за всеки един артист са много важни. И съм благодарна, че точно при нея попаднах. До, дне, до ден днешен тя ми е много близка. Тя ми е втора майка. А, и така, научи ме наистина много. Но идва. Период, в който ти самия чувстваш, че имаш нужда от промяна. И така, много трудно ми беше да се разделя с нея и с екипа, тъй като ние бяхме едно семейство. Всъщност, Елия Гапил, която е в моя клас в момента, в класа на професор Жени Пашова, беше при Ганди също. И нашия път до момента така минава заедно. Надявам се, и в бъдеще. А, и следователно реших да пробвам в театър лаборатория Алмалтер, театъра към Софийския университет, с режисьор Николай Георгиев. Данчо, аз знам, че там ти си гледал доста постановки, но мен. Не, не знам не си дали гледал, да, си ме гледал. Също, аз гледах доста техни представления преди ти да се появиш там. Но това е много интересно. Как всъщност пътят ти те отведе до театър, лабораторията, аумаутер, тъй като това се е още в тинейджерските ти години. Да, аз бях най-малка. Там основно попадат студентите в Софийския университет, които искат да се занимават с театър. А, имах а, една приятелка, която учеше там и едно лято реших да отида да я гледам. И да видя какво правят всъщност. И режисьорът още на първата репетиция ми даде текст. Аз директно се качих Решено на сцената. Николай Георгиев. Да, уникален. Който е на Прекрасен е Николай. Театъра. Ти го познаваш много добре. А, това всъщност е първият човек, който е създал альтернативен театър в България. И от него наистина можеш да научиш много и да вземеш много. Стига да искаш и да му имаш доверие. А, та Николай Георгиев още на първата репетиция видя нещо в мен и реши да ми даде текст. Аз се прибрах в къщи и съобщих на нашите, че искам там да уча. Те бяха много очудени, защото знаят, че там са доста по-големи хората, които са а, в самия театър и то са студенти, аз бях 14-годишна. И реших малко да го отложа. Един месец по-късно снимах реклама на Ефизол и а, гримьора на тази реклама се оказа, че е майката на главния актьор в театъра. И тя ми каза, Ильяна, ти си зал Малтер да си, чакай, звъня им. Вече бяха минали кастинги и всичко. А, и аз така повярвах и отидох. Те ми станаха наистина семейство. С тях преживях много, много пътувания в Русия, в Полша а, ходихме до Кения на Ироби. Преди това ще ти помоля да обясниш на нашите слушатели, тъй като театър Алма е една много различна школа и като методология, да. и като актьорско присъствие на сцената, и като интерпретация на театрални текстове. В какво се изразява по-конкретно нейната специфика и на теплично, което ти беше най-интересно там и те накара да се задържиш Никак не е малко време, около 4-5 години. 5 години 5 -5 бях там. Да. 5 години. И всъщност аз като влязох, Николай Георгиев ми даде почти веднага ролята на Жулиета. И тази роля а, ми помогна в това аз да се освободя на сцената. Винаги съм била свободна, но това ми помогна не само. Да, да се чувствам свободна, а и да имам контакт през цялото време с хората, тъй То като... Е, ти си била на 14 години, ти си била на възрастта на жулиета, всъщност. Да. Това, което, нещо, което много да. рядко може да се види на тетрална сцена. Да, и той ми гласува голямо доверие, едно 14 годишно дете да играе главна роля с... А... останалите бяха много по-големи от мен, както казах вече. Но... Добре, но ако направиш на сравнение... Сега с надпис, какво е различното като методика, като работа там в театър Алмаутер? В театър Алмаутер всъщност аз мога да кажа, че театърът в момента, който практикуваме а, с Петър Пашов и а, театър Алмаутер имат нещо общо. И това е постоянния контакт с публиката. А, така, ние в Алмаутер провеждаме и диалози с са самата публика. Тук по-скоро очен контакт се изисква от нас, като естествено, ако го усетиш и диалог може да проведеш, но през цялото време в Алма Алтер самото представление е водено от публиката. Начина по който ще дам пример: когато бях Жулиета, а... избирахме двойка от публиката. Двама влюбени, и ги разпитваме, как са се запознали къде, по какъв начин, трябва да го запомним и после да го вкараме в самото представление по-нататък. И тези моменти са много искрени и всъщност всяко наше представление в Алмаутер беше различно. Нямаше как да, да се повтори. Както и при Пепи сега. А, спрямо публиката ни се определя самото представление. Дори да не е пряк диалог, а, трябва през цялото време да държим контакта с нея. Ламбрет и Ники със сигурност могат да потвърдят, тъй като те работят и много повече с Пепи и по Вишнева градина. Ламбрети също обича контакта с публиката, да. <мълт> да, често. да, Той е много важен. Много е важен и тя много подава и много помага на актьора, публиката. <мълт> точно, според мен той контакт с публиката, на всяко представление е различен и точно това прави всяко представление различно. <мълт> така че хората няма да сгрежат, ако няколко пъти гледат един и същ спектакъл, понеже той всеки път е <мълт> сам по себе си уникален, благодарение на това, което подава публиката, говоря. И за импровизации, и за. за и за представлението такова каквото е точно в този момент. По принцип, в кукления театър е заложено да няма такова нещо като четвърта стена. И е хубаво, че сега от, може би, няколко десетилетия в България почва тази стена да се руши в драматични представления, в спектакли за възрастни. Не само към деца да е отправено. И доста, даже. Uh, от драматичните актьори, които са идвали да ни гледат, споделят, че примерно за тях това е много по-трудно, uh, mm -hmm. така да, да се освободят и да могат да влязат в директен контакт с публиката, без да се притеснят и без да имат скруполи, понеже mm -hmm. нали, това, актьорите ще ме, ще ме разберат, че като, uh, като си несигурен в ролята си, като uh, не си достатъчно подготвен в спектакълът. Ти инстинктивно избягваш да гледаш публиката. Камо ли да комуникираш с нея. А това при нас е задължително, така че изисква една така добра подготовка. Не случайно спектаклите, които правим с Пепи, а и не само, се репетират доста. Доста. Наистина доста. Поне 9 месеца. Просто има голяма разлика. Много хора си мислят, че това е просто обикновена партен театър, но всъщност. Uh, има голяма разлика от, uh, про, от uh, апартния театър, понеже наистина се изисква жив, жив истински контакт, контакт, истински очен контакт с, с публиката и, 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 и актьора и персонажите uh, да реагират спрямо това, което виждат точно в този момент, което е повлияно от оценката на човека, на, кого, на който играеш в този момент. Докато Апартния театър може да, да е обърнат напред към публика, но в повечето случаи uh, актьорите, които играят в такъв обикновен апартен театър, могат да гледат нагоре към някои прожектори да. или нагоре към кабината, без да имат реалния контакт с публика. Да. Ето аз мога да дам сега пример с Женитба, режисьора Александър Нетков. Благодаря му, че ми има доверие. А, тъй като аз там м игра драматична роля и въпреки всичко имам нужда от този контакт. През цялото време го търся, той ми даде възможност да го проведа. И всяко представление е различно говоря за своята роля, както го почувствам и винаги го свързвам с състоянието, в което съм в момента. Така той ми има доста голямо доверие и още веднъж му благодаря. Добре, да те върна към Жулиета. Ти спомена, че с този спектакъл сте имали възможност да пътувате много. много на различни фестивали по света, а и сте печели немалко награди. Разкажи за тези гастроли. Така, аз винаги съм казвала, че няма да забравя нито едно от пътуванията ни, но най-любимо ми е това в Кения, в Найроби. А, там се запознах с много, много личности, които са интересни и с които до ден днешен поддържам контакт. Това са хората от Цирковото, от цирковото училище в Найроби. М така, а, те. Наистина ни научиха, а, освен на техни собствени движения, защото те ходихме на въркшоп там и те ни учиха на собствени движения, освен на това, ни научиха всъщност, как ние наистина можем да бъдем свободни на сцена, не по такъв начин, по който ние го знаем, по техен собствен, тъй като техният театър е много различен от нашия, а, плюс а, че там се сблъскваш с а, различна култура. И виждаш как хората на улицата са истински щастливи. Ти се движиш с такси, оба, обаче на всеки един ъгъл има човек, който пее, който танцува. И си даваш сметка, че материалното не е важно. М Ще ти да разкажа даже от там една история, точно два часа преди самия спектакъл в театъра им. Универ техния университет и театъра делят един двор. И момчета от университета свирят, те бяха група и пеят пред а, самия вход. Аз ги видях, а, е, е, естествено веднага викнах а, хората от а, трупата и решихме така да започнем спектакъла с тях. Карахме ги в театъра, тези хора моментално влязоха в атмосферата на спектакъла, моментално. Просто им идва отвътре. Артистични са, много позитивни. А иначе сме били в Беларус, в Минск, в Полша в Збоншин, в Русия, в Москва. Печелили сме доста пъти гран-при. Награда Хар, на публиката. Вярваме, че всъщност ти си получила предложение когато си била на 16 години да учиш театър в Москва в едно от най-престижните училища Точно така. За театър, когато бях номинирана за главна женска роля на фестивала в Минск, ми предложиха тя беше част от журито, една от жените, ми предложи да уча в техния университет в Москва. Но аз бях малка тогава и ме беше страх да се откъсна от семейството си. Отказах. За добро или за зло нямам представа, така е трябвало да се случи. Отказах и... Да, получих го това предложение. А каква беше твоята жулиета, всъщност? Че толкова... Моята жулиета претърпя огромна промяна а, с... А, той е нормално. Когато играе жулиета на 14 години и жулиета на 18 години има огромна разлика. А, тъй като точно тези години за един човек са много важни. Той се променя в тях. Когато бях на 14 години, жулиета беше а, <съща> с розови очила, пърхаше по сцената, тичаше, смееше се. Бях дете. Бях дете и така беше, може би, най-чистата Жулиета. Той за това и Николай, Николай Георгиев така реши точно аз да я играя. След това Жулиета няма как. Порасна. И си я чувствах своя ролята. Порасна Жулиета, но пак минаваше през мен. Uh, това е благодарение uh, на режисьора. А доколко бяхте верни на духа на Шекспировата трагедия и до каква степен всъщност беше ваша авторска интерпретация? <laughs> <laughs> Имало е представление, uh, в които не бяхме въобще верни. <laughs> но... в смисъл, има, имаше ли ги вътре тези диалози на Ромео и да, вървим, сцени. Да, разбира се, вървим uh, по текст, но uh, го правихме пак през а, наша гледна точка, младите, по-модерна. По-модерна и за това стигахме и по-лесно до самата публика. Тъй като това представление беше, може би, едно от най-гледаните и най-желаните. Тъй като м в него се говори за любов. Всеки един човек се интересува от тази тема. Знае много добре. А, и така. И всъщност, като говорим за Шекспир, ти там си играва и в едно друго представление Хамлет или Три момчета и едно момиче. <рък> а, знаем, че големия полски теоретик и театрален изследовател Ян Кот в прочутата си студия Шекспир, наш съвременник, разказва за Хамлет именно, че това е история за три момчета и едно момиче. И те са Хамлет, Офелия, Лаерт и Фортин Браз. Какво представляваше вашето представление? Ти? Офелия ли беше там? Не, никога не съм играла Офелия. Винаги съм искала да играя Гертруда, майката на Хамлет. А, нямах тази възможност, а, защото бях много малка за тази роля. Но последната година господина Николай Георгиев реши да ми даде възможността да я изиграя. Бях изключително щастлива а, и си я... Пак мина през мен самата роля, но вече бях готова за нея. На 14, 15, 16 години аз съм все още дете и няма как да изиграя толкова важна и сериозна роля. Ти си минала и през студията към Театър Сълза и Смях. Последната година. Александър Беровски. Да. Там ли се подготви за кандидат в изпити в НАТВИ? <laughs> Там се сблъсках с театра, който трябва да практикувам. Защото, както казахме, това, което се изисква с нас от нас в надфис и алм Алтер е много различно. И Александър Беровски наистина ме подготви и ми помогна да навляза малко по малко в този вид театър. Като там сме играли Съм на нощ, Принцеса Мирабела на голяма сцена в сълзай смях. Доста Шекспир си играва в този период. Така се случи. А защо реши да кандидатстваш кукли, защо? а не актьорство за драматичен театър? Светло Добрев ме подготвил, освен Александър Беровски, и така много дълго време си говорих с Светло. Той твърдеше, че Жени Пашова е наистина голям професионалист, както всъщност е. Аз съм много благодарна, че съм в нейния клас. Тази жена дава много на всеки един студент, както и целият нейн екип. М -м, постоянно работят с нас. Всеки дневно. Всеки дневно. И не съжалявам, че влязох в кукли, защото освен драматичен театър, който, може би, почти всеки един от класа може да практикува, може още 10 неща. Благодарение на професора. Супер. М -м. В същото време, ти си била много малка, когато си имала шанс да се снимаш в един от първите модерни български сериали, Къде е маги, тогава си била четвърти, пети клас. Колко ценен опит ти донесоха тези твои първи стъпки пред камера? <съща> много. А, защото снимах с огромни професионалисти. Дори сега да избра някои от имената, аз настръхвам при мисълта, че съм работила с тези хора, като Пърскева Джукелова, София Кузева, Георги Стайков, Атанас Сребрев. Великани. М научи ме този сериал на много дисциплина, а, тъй като бях четвърти срещу пети клас. И аз през деня бях в училище, след това на снимки, през нощта трябваше да пиша домашни. М освен, че така вече бях сигурна, че искам да се занимавам с това. Също от 5 годишна съм сигурна, но едно дете <съква> има някакви мечти. Не, не знаеш дали ще станат реалност един ден. А, то всеки един човек има мечти, не само децата. А, така, този сериал вече <съква> бях сигурна с него, че това е моето и това искам да правя. И а, като влязох при Ганди и още. На 5 години, на втория ден ме избраха за реклама. И смятам, че това са такива сигнали, които не трябва да пропуска човек и. М все още ми се случва винаги аз сякаш съм родена под щастлива звезда. Винаги ми се случва най-доброто в а, точния момент. А как се случи срещата ти с телевизията? Ти си била водещ на едно детско предаване Яко, яко в продължение на 5 години. Пак през ганди. Uh, идваха много режисьори за кастинги и, и ме избираха. Минавах през кастинги, както и за Къде е маги. Къде е маги, кастинга го провеждаше Майя Бежанска. Uh, и така се случиха нещата, че тя много ме хареса после режисьора и ме избрах. И как е? Били се върнала към журналистиката по една или друга форма? Ми, не съм сигурна. Данчо, добре е, че и задаваш такива въпроси, защото ние не знаем де факто за, за Илето такива. Да, аз много не говоря за такава информация. Това, което се е случило до момента. Просто е скромна душа и за това. А зад гърба и успех след успех. Добре, Илиана, представи ти сега на свой ред Ламбрети и Николай. С кого да започна? Оттър. С когото решиш? Добре. Който те ядосва повече по време на репетиция. Бети. С Бети, може би това е човека, с когото много съм се карала. А, нормално два силни характера се събират, няма как. Обаче, толкова съм научила от него и продължавам да учат. И двамата са едни наистина страхотни артисти. Който и да дойде на наше представление, винаги те са забелязани, защото усещаш от тях една свобода на сцената, едно спокойствие. Дори когато са ти партньори и играеш с тях, знаеш, че нещо, дори нещо да се случи, те са там. Те са до теб и ще реагират във всяка една ситуация. Отделно мога да кажа, че и двамата са много добри хора, на които винаги може да се разчита. Винаги, когато и да звъна, дори в 4 сутринта, те са там. Много ги обичам, те, те го знаят. А, особено сега, четвърти курс, а, наскоро им споделих, че много съм се привързала към тях и ще ми е много мъчно да се разделя. Но а, хора, взимайте ги, уникални са като актьори. <съкък> <съкък> Добре. сега, Тъй като при нас по-рядко се случва да ни гостуват куклени актьори, затова ще ви помоля да разкажете на слушателите ни да добият представа. През какви етапи преминава обучението на кукленците в надвис и какъв път извървяхте от първи курс до този момент, няколко месеца преди да се дипломирате в академията? Ами, а, добре, аз ще започна. А, значи в а, куклените класове в надвис първо програмата е съставена така, че а, няма нито един ден почивка, а, за разлика примерно от другите класове, които как им се полага поне един почивен ден. При нас няма такова. Да, нещо. вие сте нон-стоп, буквално. Да, ние сме, така, метафорично казано, на фронтовата линия, постоянно обстрелвани с различни. Включително а... и вечер, само да го Да, <съща> също. <съща> да. Нощ и ден. Всъщност, ние си говорихме с вас, дамата, когато ми гостувахте за представлението по Вишния Макрадина, че. До голяма степен в Ателие 313 сте репетирали нощно време и наистина ме е интересно, как успявате да съчетавате учебните занятия в с изпитите, работата през деня и на всичко отгоре да репетирате и в малките нощни часове, и то в едни доста интензивни репетиции там, които продължават по 9 месеца, докато се роди mm -hmm. едно представление. Ами, то на, на нас това ни се случи във втори курс, което е така доста тежък период за, за студента. Нали, втори mm -hmm. курс казва, че е най-гадният като като курс. И ние с него получихме предложение от а, Петър Пашов Пепи, както го наричаме ние, да участваме в Вишнева градина. И съчетавахме сутрин от към 8, 7, 7, 5, 8, понеже ние в Натви сме доста заети за добро, предполагам, с, а, с него. А, и до към 6, 7 в Натви, след това трамвая към Ателие 313 в Красна поляна. Репетициите продължават до към 2-3 и на другия ден. Е, дан, дъбре, как се съчетава това? Съчетава е, се. Да, не съм машини. Аз много пъти съм се чудил как съм жив след <сълъж> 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 <Да>. всичките <сълъж> тия години обучение по този начин, но пък, на сметка, всичко mm. е за добро. Някакси много, много плюсове има цялата тая система. Много плюсове. И И минус има, така да нека да не го. Аз ще бъда и малко реалист, естествено, че идва нагорно от цялото е, естествено. нещо. Но една казарма сме минали, която да. така в професионалния ни път 100% ще ни улесни. Ще да. сигурно. Добре. Е сега ми се иска да кажем няколко думи за едно представление, което те първа предстои да се появи на учебната сцена в Надфис. Едно клоунадно представление, изградено по сценария на Юлия Огнянова, Дядо Славейков и бивалици, небивалици. Много хора може би помнят още легендарния спектакъл в Бургаския театър от средата на 80-те години. То беше показано съвсем скоро под формата на ваш семестриален изпит. Кажете няколко думи за това, кои са най-ценните умения, които клоунадата ви помогна да развиете като актьори. Добре, а, значи първо, ние сме изучавали клоуни при господин Спасов, господин Георги Спасов и дъщеря му Диляна Спасова, великолепни актьори, които са наши преподаватели. Във втори курс, пак ето, въпросният втори курс, сме имали клоунади, обаче хората, които се занимават с клоунади, знаят, че самите клоуни те не търпят толкова текст. Те Някак си самата тяхна наивност, самата чистота, кои, а, и даже в най-добрия смисъл на думата: глупота, които притежават клоуните, а, някакси не са обвързани с текст, а с някакви недомлъвки, оценки, а, игра с публиката и с партньор подаване на топката, и ние сега в четвърти курс а, се сблъскахме де факто. С текст и то не какъв да е текста на Юлия Огнянова, който е леко архаичен. Говори се за едни теми, които най-вероятно са били актуални по Той текст време. е още по-архаичен, тъй като е реално на Петко Славейков. Това е от да, 19 да, век. Да. И също Георги Спасов който е режисьор на това представление ми, сподели, че още когато той е бил студент, те са играли да. свой вариант на тези колонади и е прекрасно, че той продължава да посвещава нови и нови актьорски поколения, които да могат да се докоснат до театъра на Юлия. На вас, като едни съвсем млади хора, как ви изглежда този тип театър? Ами, със сигурност, не ни е до такава степен познато, понеже не сме живяли в онези години, но а, има изключително много препратки към днешно време да. и ситуацията, да ти кажа честно, според мен не се е променила особено. Свързана нали, с... Политическата сатира, която ние се опитваме да, да изкараме като смисъл с този. То, а, то не е точно спектакъл. Ами, е, още не е завършен вид, ами да го наречем изпит, който имахме, или, който ти си гледал, а, но, но, да, а, за Жоро Спасов беше много сентиментално. Самия момент, когато ние четохме пиесата целия клас, понеже той а, ни показа записки когато те са го работили с Юлия Огнянова и той как си е записвал а, нейните думи, а, нейните ремарки, забележки режисьорски. Ние даже така започнахме с четене на едно да. писмо, което тя е написала към, към актьорите в този спектакъл. И така. Жорно Спасов наистина гори в това, което прави в момента. Свързва го с детските си години, нормално. Хубави времена. А как подбрахте колонадите, които видяхме на изпита ви и ще останат ли те същите и за представлението и ви, доколко вие самите давахте идеи и предложения в това отношение? Ами сега имаме задача да предлагаме нови а, от, от същия текст, който е а, да, да предлагаме нови, понеже ние не сме взели всяка една част от текста. А, така че сега това правим. Даже след малко сме на част точно с тях. С а, Жоро и Иляни. И така, предлагаме различни неща, от които те следователно казват да или не, тук сте в посока, тук не работите по посока и накрая се прави една генерална селекция от всички материали, които ние предлагаме. Ние си подбираме, ние съкръщаваме, даже в много от случаите добавяме текст и на крайната селекция... Избират казват... най-добрите. Да, точно така. Те, те избират най-добрите най най и най-разработените неща, които сега а, ще се опитаме да, да правим като спектакъл. Това ни е следващата Дай задача, защото сега са а, не са свързани чисто логически, като а, те са различни откъсчета. М и някакси ще гледаме да ги съчетаем, да стане като, едно, като един цял спектакъл. Надяваме се това да, да стане много скоро и хората да, да могат да го гледат. А как се разпределяте ролите в отделните колонади? Жорос ами, Спасов ли? Ги разпределя? Не, не. А, то това си е принцип в нашия клас и въобще. Uh, професор Пашова и целият екип така, на такъв принцип работят. Тоест, uh, студентите се предлагат във всеки един блок, така наречен етюди или откази или приказки и след това минават през тази въпрос на селекция, където се избират най-добрите и вече трети и четвърти курс се правят евентуални спектакли, нали, колаборации между различни откази, както примерно Ателия Чехов. М да. Или се избира приказка, както Шишарко и Трите прасенца, които излязоха сега. Надяваме се още две премиери скоро да излязат на детски приказки. Oh. На малечка палецка. Да, да. <сък> и почтенска приказка. Но все още има работа по тях, но се надяваме, че и те скоро. ще срещнат публиката в салона. Да. С две Това думи, с ние сме си избирали кой какво да играе. -да. Всичко е наше предложение. А преподавателите ни, професорите... Да, професор Пашова много държи в обучението на студентите те да предлагат. Тоест, защото всеки един клас е добър в нещо специфично. Така на, реч... на нейния език клъвваме на определени места, както примерно клъвнахме в този въпросен блок за разкази на Чехов. И така се създаде спектакъла с Пепи. А, и тя не иска да ни ограничава, т.е. примерно да имаме някакви готови спектакли, които тя е правила преди, преди години, преди и да ги. Да, и да направи разпределение, или да извика някой режисьор, за да може да. А, да, да работим. Тя иска а, ние, от нас да идва всичко, и ние да предлагаме. Затова да. и, нали, самата наша работа е двойно по. -посложна. А, имате ли си. Имате ли си любима куонада, всеки от вас? Еми то, нали има една приказка, те са ти като деца. <laughs> Еми принципно, ние си обичаме с uh, бети най-много последната ни клоунада, която е с uh, едни яйца, <laughs> за хората, които не са я гледали. И Просто... тя всеки път протича различно. Да, разчитаме на импровизация е с различна дължина. <laughs> да. Да. Понеже, както. Да, с него. Това <laughs> е на велик ден, ако бъде. На велик да, ден, да. Ами, там да, има една да. хубава тема. Нали, за, актуална тема за политиката, и ние така с Николай решихме да използваме яйцата и цветовете на яйцата. Да, понеже там са нали, да, сини червени. Да, да, да кои да. са борците, кои. Точно, mm -hmm. така. Да. Според мен, професор Пашова процедира така, тъй като всяко, покол... а, всъщност всеки клас е различно поколение mm -hmm. и всеки клас го вълнуват различни теми. А, така че аз да. подкрепям. и се това, интересуват, това. примерно, а, класа на Диляна, която е завършила преди два класа. А, те се интересували от кукли и от а, клоуни и са да. направили такова представление. Примерно, предния клас много са подавали на импресии и са направили спектакъла Кръговрат. Не знам дали си го гледал. Но, да. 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 Така че тя разчита на тази рефлективност и на това, което й подадат студентите. А, и се почват. Спектаклите да се градят от, от, от първо квадратче. Mm. Тоест нямаме някакъв готов продукт, който примерно да възстановим, както други класове правят. Най-вероятно, тяхната методология също има някаква логика, но. Работим без сценари. Да. <laughs> Ние си го пишем. Юлия Огнянова казва, че клоунът е особена човешка категория, и че талантът да си клоун е най-трудното нещо, тъй като неговото мислене е много различно. Неговата логика винаги е наопаки на житейската. той винаги използва индиректния подход. Тоест .е. да представи сериозното през смешното, тъжното през веселото. Колко трудно и колко вкусно ви беше на вас да постигнете всичко това? Ами, клонадата, да. Клонадата е нещо много различно от от всичко останало, което работим. И, и, и според мен, и не само според мен, и преподаватели ни го казват, че всеки трябва да си намери, да си намери своя клоун, което става само чрез, чрез проби, чрез предлагане на различни материали и така малко по малко се, всеки намира своя клоун. И точно това, което по линия на това, което нали, говорим за Юлия Огнянова, последния час даже ни дадоха този пример. Ако, а, един клон, види друг клон с дълъг червен нос, той ще вземе една ножица и ще го отреже не защото, не защото иска да направи лошо на другия клон, а от добро, защото си мисли, че така ще му помогне. Да. Тоест, клона може да направи нещо лошо, но с, ще го направи с най-чисти намерения. Несъзнателно. Да, непреднамерено. Така че това е една много странна логика, която ние още, още търсим. Да. Още търсим. За, за актьора е много важно да. Uh, притежава изключителна вяра и наивност, за да може да гради каквото и да е, защото на това стъпва всяка една роля, нали? така наречените живи очи. И ние през нашето обучение минаваме постепенно, първо през uh, животни, т.е. да им влезем в тяхната логика и да си повярваме, че сме животни, след това да, да си повярваме, че сме деца, нали? 20 годишни мъже и жени, с, с, памперси. с, с памперси, <съм> да. играли бебето. След това минаваме към колонадата, точно за да може а, ти да си вярваш на 100% в това, което правиш при градене на образ и роля. И всъщност, начинът на общуване при клоуните е много различен от начинът на общуване no. в една нормална пиеса. Защото техните взаимоотношения не са конфликтни. Те дори когато спорят, го правят... С да. една обща цел. Не трябва нали? да се ядосват, да. примерно, това не е присъщо за тях. Разчитат, а, нали, както казах, по принцип, те са невербални същества. Не, не разчитат много на, на текст. Но сега с а, текста на Юлия Огнянова, ние за това. Да, при да, доста... нея има доста да. текст в нейните mm -hmm. страни. Mm -hmm. И има едно такова. Той като някаква игра между публиката и клоуните, една игра на. Разгадаване, на досещане, което mm. държи съзнанието на зрителите будни, защото нищо не им се поднася на готово. И колоните играеки чрез техните, или, очарователно засукани методи, им помага да се развенчае някаква истина и там, колкото по-неправдоподобни, колкото по-нелогични са техните методи, толкова степента на изкуство е mm. по-висока. Виждаме, например, във вашето представление, как по своя незлоблив начин. Казват и ни доста нелицеприятни истини да, за времето, в което живеем, нали за така наречените представители на народа. Народните да, представители, да, които не казват само какво имат да взимат от нас, какво имаме да им даваме. Да. И как тези, които нямат ум, най-често учат другите, които имат ум, да. как трябва да се управлява държавата. Точно. Да, да. И едни неща това е. Текста, е... не, не знам, гениален, защото. На пръв, на пръв поглед, като го, нали, като го четеш, не, не откриваш тия неща. Обаче, когато да започнеш да го работиш, всъщност разбираш колко mm. много неща има казани за, за този текст. На много неща. И mm. това да излезе през клоуна е много интересно. Da. И предизвикателно. И между da. другото, в самата пиеса а, се завърш, завършва с сотка с вратата, ако го помниш. Казва е, се е, безисходно тази... положение. Тоест, .е. yeah. те... А, Нали, според мен, това е кода, който искам да Този отказ винаги се превръща в някакъв празник. Това е да, тол да, нещо, да, толкова да. жизнено, толкова кислородно, толкова но, енергично. Но зад него данчо всъщност стои това, че те наистина изпадат в някакво безисходно положение. И ако вземем предвид, примерно, ако това е народа, който наистина не знае вече на къде да върви, те не могат да излязат от самия стереотип, който са създали, примерно по-висшестоящите от тях. И това, нали, точно това, което казваш представено чрез клоуните изглежда смешно, забавно, празнично, но де-факто за думите на и текста на Юлия Огнянова стои съвсем... Ами пролични. Юлия Огнянова обичаше да казва, че който е виждал как филм на Чаплин едновременно размива дете, а баща му до него плаче, той може да разбере истинската сила да. на клоунадата. Mm -hmm. Чаплин е типичен а, а, пример за клоун, както и мистер Бин... Финес и така Добре, нататък. Тази колоната за вратата, колко дълго можете да я играете, ако решите? Колко дълго може да продължи? Зависи от това какво подава публиката в случая. <същ> а мисля, че точно тогава, когато гледа ти публиката, много хубаво го прие и подаваше през цялото време и то, наистина, ако има условия за това, може да продължи два часа. Наистина. Това е... Смешното, този принцип на клоуните, че те забравят. Тоест, аз ти казвам, Данчо, имаше тук една врата и ти казваш, да, да, разбрахте. И аз ти питам, е, кое си разбрал? И ти можеш да ми обясняваш наново. Така че този принцип, то си е. И ти накрая казваш: нищо не си разбрал. Не знам дали сте гледали, дали сте имали да гледате Мая Новоселска. За мен тя е най- доброто въплощение на човека Клоун в Българския театър. А на времето, особено техните пък общи откази с Кръстио Азанов, да, да. са били наистина някакъв празник. Тук при вас има едно такова заиграване и с актьорската професия. Тази М -м -м. игра на думи нещастник. нещатник. <рък> Човек, който не е нещат, да. А то нещатните много често са и нещастни. <рък> <рък> на вас те първа ви предстои да се сблъскате с. Да Илиана, разкажи за тъпанарките, mm -hmm. в чиято кожа влизате с ти и една твоя колежка, които са нещо като водещи на цялото това събитие. Да, а, с Ивелина Деведжиева а, тъпанарките не бяха планирани. А, те случайно се появиха на една репетиция и то на една от последните. Много са весели и са запомнящи се. Не е главна роля, но след това всеки един ги беше запомнил, което е важно. Важно е. Ти ли удреш тъпана? Аз казвам удри тя а, удря. Те първа се надяваме да бъдат разработени тези тъпанарки в бъдещия спектакъл. Добре, и сега ми иска да поговорим за. Едно представление, което за мен е сред най-силните заглавия в програмата на надписи въобще в Българския театър, в момента казвам го съвсем сериозно, става дума за Ателие Чехов, изградено по мотиви от различни разкази на Чехов. След Дом по Вишнева градина, така явно ви върви да работите по Чехов М -м. в вашия клас. А не само ние. Напоследък доста. Класове в Надвиса и не само, и в Сломат да. в момента, и в Дос... Нов Български да. работят с Чехов. Явно. защо Досутиятър? обаче, защо Ателие и колко време работихте всъщност, какъв път изоргахте, докато се стигна до премиерата? Три на... години. Почти три години, да. Три години, пачка. А защо Ателие? Защото а, това вече можеш да поканиш Пепи и той да ти обясни <сък> някакви детайли, понеже той е режисьор. Но. А, Темата на самия спектакъл е живота като репетиция. Тоест, а, нашето присъствие там е като актьори, които под една или друга форма под, а, а, под а, как, как да го кажа? Подзоркия поглед на режисьора, така ще го кажа, и, и неговите забележки в реално време. А, трябва да. да да изиграе разкази на Чехов. Не успях да го обясня, но нищо. То, с, с две с думи, да спектакълът е една отворена репетиция пред публика, да. която участва и режисьора. Даже започва с, започва с режисьора, с... С самия режисиор. спектакъл. Да. да. Кои, кои разкази са включени, кои разкази на Чехов ползвате? Ми имаме дамата с кученцето, предложението, което всъщност е, той не е разказ, а пиеса, отказ от. Пиеса. Едно акт на Да. Тънки и дебелия, Симуланти. А, симуланти, лекомислената. Брак по сметка. И брак по сметка. А, вещица също. А, и вещ, а, И смъртта смърт, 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 на, чиновника. на чиновника. И също така, то е било доста по-дълго като време времетраене, но Три часа. И би било ще да. значително. Трябваше да. Да. да го направим. Да. да. Не ни се искаше. Много да. ни беше трудно да се разделим с нещата, които сме направили. И то наполовина да ги съкратим, но се наложи. А да не говорим колко разкази имаше още, да. които нали, някакси не стигнаха до финалната права, но също бяха сполучливи и са срещали, с се срещали с публика през годините. Да. Разкажете как се случва този процес, при който, тръгвайки от оригиналните текстове на разказите, отласквайки се от тях, в крайна сметка се стига до. Тези импровизационни етюди, тези импровизации по тема, които виждаме в самото представление. Ами, според мен, някои от разказите, които сме взели, са доста, така, доста злободневни. Нали, както знаем, Чехов е писал не само когато е бил нали, вдъхновен, ами е писал и за пари в много от случаите, така че някои от разказите са точно такива и сами по себе си те не носят нали, нищо кой знае колко специално като тема, но са благодарни като ситуация, а та ние, ние някои от разказите сме взели само главната ситуация и по линия на, на персонажите и на ситуацията вече имаме, имаме правото да си импровизираме някакви неща. Разбира се, като винаги трябва да е по линия на случващото се. Да. Имаме свободата сами да си ги разработваме. Да. С да. помощта на Пепи. Докато има разкази, които не позволяват до такава степен да се импровизира в тях. Тоест .е. има, има си нещо твърдо като основа, което се следва, и импровизациите са само когато, нали, в случая, когато Пепи реши, защото а, ние това май не сме го обяснили, че да. в самия спектакъл, понеже е под формата на Ателие и отворена репетиция, а, Пепи дава на живо различни сигнали. Звукови сигнали. Тоест Звукови сигнали, .е. има едно нали, звънче, което като го чуем, а, трябва да спрем до момента, в който сме, на момента в който сме стигнали и да започнем да импровизираме. И тази импровизация не може да спре, докато не чуем втори път звънчето. Mm -hmm. Да, всъщност, първо в началото на представлението той ви раздава по един предмет на всеки от вас. Да. С Ние с не знаем който... какъв ще е предмета. Винаги ни. Да, те са няколко. И всеки път е различен. Изненадвани. Да, да. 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 И, да Вие трябва да импровизирате с този предмет през темата и ситуацията на героя ви. Да, през персонаж. Да. Да. И... <съкък> да измислим история. Освен това, в всеки един момент от хода на представлението, по даден от него сигнал, който вие не очаквате, може да ви накара да Прекъснете действието и да започнете импровизация, импровизация вербална да. или невербална. Да, да. По тази тема. И, има. Да, То даже са различни. Нали, има звънчето е за вербална а, импровизация. Има един звук, който Бип. е да. Тъдът. Да, да. Който означава всъщност, че трябва да започне импровизация веднага, обаче, без да говориш. Само, само с действие, само с ситуацията, такава, каквато е. Да кажем, нали, някакъв пример да дам за хората, които може би не разбират, ако аз в този момент. А, да кажем, пия, пия кафе от някоя чаша и чуя този звук, трябва да започна да импровизирам точно от този момент, в който съм спрял. Да кажем, с пиене на кафе от чаша. Да, през чашата, не. През чашата, да. Започвате импровизации. Като разбира се, те не могат да бъдат случайни, а трябва да бъдат по линия на. Нали, на персонажа ти, на, на ситуацията на в момента. И как се чувствате вие в такива ситуации? Може ли да се каже, mm. че вече сте станали достатъчно рефлективни, така че да. Можете без да се притеснявате да превключвате в режим на импровизация. Надяваме се, че сме станали, но. Кога не съвсем. <laughs> uh, имаме още много да учим. Разбира се. Значит, трябва да си в много добра да кондиция, учим. за да е успешно това. Иначе, да. То много да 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 зависи. голяма глупост. Понеже, да. Понеже може да се роди нещо гениално, но може да се роди и нещо. Да, някаква огромна глупост, точно поради това на напрежение и ти, ако не си. А, не, не си внимателен в публиката и в а, а, ситуацията, каквато е на момента, вероятността да, да работиш с някакви заготовки, които, примерно в ръкава си намислил, когато той ми даде Бибип, аз тук ще импровизирам -да. по този и начин, гуна, да. вероятността да се провалиш е огромна. С две думи, винаги това, което е намислено предварително, а, не като, става. като да, да, не става. .е. Не се получава. А, добре, как? се подготвяте вие за тези спектакли, в които знаете, че ще има импровизации? Необходима ли е някаква предварителна настройка? Тоест, да се вкарате в някакъв по-специален режим, в който въображението ви да може да работи възможно най-освободено и ефективно. Имате Т ли някакви такива... Ми, според мен единствено концентрация и наливане в публика. Да, От той вас... винаги ни казва. Има и, да и различни упражнения, които се правят. Да. Ето да кажем, в Симуланти един раз, с който разчита изцяло, из... ама изцяло на импровизацията, защото основа почти няма, с Мария. В Симуланти, а... да, ти си партнираш с Мария Рушанова. Да, ли? точно така. Прекрасна актриса Марва. Да не ни слуша. Марфа Петровна, която. А, Марфа тя... Петровна Печонкина, която всъщност се занимава с хомеопатия. Да. А, ти си един от нейните пациенти, който общо взето. През цялото време се опитва да изкрънка повече Тово. пари и подаяния. Но всъщност нейната хомеопатична аптечка във вашето представление по-скоро съдържа някакви колби и проветки. Такива шишенца да. по-скоро като някаква химическа лаборатория. Да. И на сцената все едно се извършват някакви химически експерименти и да. реакции. Извършват се и винаги сме на тръни целият клас. Вига, да, да. От някъде е излиза от пяна, от друга да е върчи огън, да. някакви течности, които променят цвета да. си. Да. Но да. това е много ефектно за публиката, понеже те не очакват, че изведнъж от колбата ще изригне да. някаква смес. С две думи максимално много през предмети и през тия материали да излиза всичко. Но загрявката, да кажем Мария специално, защото тя, тя някаква логорея през цялото време, тя не спира да говори. Тя трябва много да загрее при това, защото имало репетиции, в които наистина просто спираш и не знаеш как да продължиш. И тя винаги си загрява, идва, пита нали, обикара нали, през сцената и пита за случайни думи. Нали, ти ми кажи една случайна дума, ти ми кажи една случайна дума. И, и трима човека и казват и тя, нали, като чуе тия три думи, почва да измисля история по тях. Нали, история, която се разказва много бързо, с много много детайли и така, да. според мен това, тренира, това на тренира. Същия принцип, Игор Коробко в смъртта на чиновника също трябва да загрее физически много активно, за да може както физическото му състояние да е много добре натренирано, така и говорния апарат, за да може да говори и така въобще цялата му психофизика трябва да е подготвена за този разказ. Да, вие физически хвърляте много енергия в това представление. Yeah. Ето в този отказ, който вие двамата си партнирате дебелият и тънкият, където двама приятели от детинство се срещат на една случайна руска гара години по-късно и се оказва, че единият се е издигнал от чин таен съветник, при което другия, когато го научава, това започва някак да раболепничи, да подмазва да сервилничи. Да сервилничи по много унизителен начин. И това при вас е доведено до един доста интересен резултат. В крайна сметка, героят на Ламбрети се превръща в един авторитарен началник, който да. нали, обикновено военните или тези, които командват. Починените им да маршируват, mm -hmm. а той строява всички момичета да играят балет. Mm -hmm. Него и в един момент предвожда този балет с пистолета си. Да. И момчета също. Не само и момчета. Момчета, момчета, да, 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 Започват да играят балет. Ми да, това решение, го измислихме в процеса на работа, и Пепи също така му се хареса и той не знам, не помня кога е подал точно като решение, но да, де факто. А, за този разказ е много подходящо това като решение. Mm -hmm. за как... Финалът на този разказ е много силен. Всички тичат. Просто никой не очаква. Да, Просто това да. Да. виждаш как. И винаги ни пляскат след този финал. Да, да, да. ли сте на спектакль? Ама, защото аз, аз това го виждам, значи хората не очакват да се случи нещо такова, да има такъв обрат. Да. И ни... винаги... Ама защото той е така и в живота: тичаш тичаш към нещо, в случая към изкуството. -да. Бориш се и какво... Но, А между <laughs> другото, доста от uh, разказите и въобще това, което се случва в Ателие Чехов, някак си се отнася и до нас като студенти. Тоест това, което говорим, нали, как бягаме ние всички към м, пътя, нали, пътя, към изкуството. Тоест има някакви допирни черти. Ами да, не знам дали са целенасочени или просто в uh, самата работа да си Olá, Preadi, Тази твоя роля на художника, after yep. доколко е близка от теб колко доколко ти също обичаш да рисуваш? така Да, ами аз обичам много да рисувам, а Рябуша е... Така, то е много интересно решение, според мен е това разказ, защото и двамата са полуклоуни, Рябуша и Оля, които са влюбени един в друг и цялата им любовна игра минава през рисуването и през амбалажната хартия. Ам... така един наивен поглед над, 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 любовта, което реално присъства в живота, просто на сцената в този разказ е доста преувеличено и според мен много хора могат да се, да се намерят. Там си на... партнираш с Любов Желева. Да, да, да. Която Поздрави за нея, също за мен тя е родена за актриса, просто от това, да. да много прекрасна е. Николай, ти пък играеш в дамата с кученцето, Дмитрий Гуров, като истински Дон Жуан, там те виждаме. И всъщност това е един отказ, който прорязва целия спектакъл. Но като че там е решен в малко по-различен ключ, по-близко до психологическия театър, до киностилистиката. Да, еми той започва като всички останали, но постепенно, когато навлезе вече темата за любовта и влюбването, което за моя персонаж конкретно е нещо Нали, нетипично, както казваш, Дон Жуан, много рядко би могъл да се влюби и то така от пръв поглед в, в някаква жена, но се случва и затова нали, разчитаме на този обрат от а, игрови театър в малко по-психологически. И самата история, понеже нали, тя е любовна история на тях двамата, се следи през цялото време а, между разказите. Някакси той е обединяващия разказ между всички останали и така хората следят историята и надявам се да я разбират на финала, че тяхната любов всъщност никой не знае дали ще продължи или не. То така и е написано по чехов. Най-трудното и най-сложното едва сега започва. Тоест последните думи, които Христа казва за така като препратка за нашия клас, че сега, като завършим, най-трудното и най-сложното едва сега започва, е взет от Дамата скученство и много добре си пасна като, като смисъл. Има ли традиции според вас? А, само извинявай, Данчо, понеже говорим а, в Дамата скученство, игра Ивана Василева също. И Ивана, дема. да, също. Прекрасна. А, <laughs> много държи да ги споменем, защото. Ами може да споменем всички от класа, клас. аз веднага съм готов да ги, <laughs> да, да ги кажа. По един по един. <laughs> Защо да, тез... Защото когато е през конкретни роли някакси да. хората по лесно да. ще могат да ги идентифицират, когато дойдат. Да... Аз искам да през... кажа, понеже нали в случая ние сме тук тримата, защото няма как 16 човека да дойдат при теб, но Лусъни е, ни е а с... Ай, Ламбретия е звезда, нямаше как да не... Да, той се с вид покана тук. Въпреки, че ти си звезда, Ламбретия почти не си давал никакви интервюта, доколкото... Ярно е. Да, ами първото ми интервю реално е с теб. С Чехов, с Вишнева градина. С дом, с Вишнева градина и така. Аз исках да кажа, извинявай, за нашия клас, че... Да, ние може би не сме най-добрия най екип, но в класа има някакви индивидуалности, които са добри като актьори в нещата, които правят, и всеки един си е добър по специфичен начин. Нали, Куцани със сигурност тази екипна работа, справяме се до някаква степен, но далеч не сме обръгнали в това, както при други класове, но. За сметка на това а, ето на, и на твоите слушатели мога да кажа, че доста хора от класа играят и в а, някакви а, проекти извън надпис, Хор, някои хора се занимават с дублаж а, или участват в представления, снимат. Така че. А, да. Аз имам някакво така, обяснение за това, според мен. Да, да. А, защото ние, нали, ние си говорихме за това как работят нашите преподаватели и така нататък. Uh, това, че всеки предлага uh -huh. и, и колкото повече всъщност някой предлага, толкова повече е голям шанса да, да, да играе накрая, нали? da, да, да останат да, да. нещата. в колкото повече неща играеш, толкова по-добре за теб. Uh -huh. Докато uh, има така, други класове, които uh, нали, на първо място е това да гледат всеки от актьорите да играе в нещо. Да, да. Всеки от актьорите да играе в. Нали, да има някаква роля. Докато при нас това. Това е изцяло в нас, mm -hmm. и в това колко ние предлагаме и колко работим. Yeah. А има ли традиции според вас, в България кукленият театър за възрастни? Има ли достатъчно публика за него? Ами, за съжаление, според мен, няма, защото не е толкова популяризиран. Той те, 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 и те първо и започва да навлиза? Да. Uh, и затова ние на чехов да кажем хората в кукления театър, защото ние играем чехов в куклиния театър, а чехов, хората не са свикнали в 7 часа след обяд да има представления там. Да. Те са свикнали да. само на сутрешни Сутрешно. детски представления. Uh, затова имаме нужда така от. Ами, аз Реклама мога да, да кажа, че. А, понеже, нали, имаме наблюдения, че в България всичко се случва някакси с а, 30 години, примерно, изостава. Това, което на Запад. Нали, се е случвало самия визуален театър, работата на... с предмет, с материал, нали, вече няк... малко или много а, почва да присъства на... на българската сцена, въпреки че е непозната може би до този момент, някак си почва да се разкрива. И благодарение, примерно и на Веселка Кунчева, и на Пепи, които така са най-отявлените куклени режисьори е да, за възрастни, които работят. А, но аз забелязвам, че в някои драматични спектакли, а, някакси вече това, самата визия, самия предмет, а, декор, н нали, стремят се да не е. Да не, да не а, е само декор, да, а да се използва, да. Да влиза в т .е. самата сценография, да е решение на някакви. Да. Илияна, ти играеш в Женитба драматичен спектакъл. Изобщо тук след като си играла доста Шекспир, преди това сега пък ти върви на руската класика. Да. Там доста гротесково решение, така, с много фарсови сцени в това представление. Има, според мен, на къде да го развиваме още много. А, все още опиваме почвата. С всяко представление ставаме все по-добри и по-добри. Това го казват хора, които са го гледали няколко пъти. Uh, така, екипа е изключително силен. Та, там пък аз мога да кажа, че uh, успяхме да станем едно семейство. Това, което в нашия клас ни куца. Uh, си самата работа върви прекрасно. И според мен това представление за момента няма да бъде оставено. Ще бъде uh, развито. Надяваме се в някой театър в бъдеще. За момента само говорим. Надяваме се и да се случи. Имаме планове. Там ти изпълняваше едно стихотворение на Пушкин. Нали така? Да. В български превод. И винаги е различно. Можеш ли сега да го кажеш? Знаеш ли го на Изус? Знам го, но няма да го кажа. Защото ще се възползвам всъщност да поканя хората април месец да ни гледат. Тъй като е аз не искам сега да го кажа, защото се вкарвам в ситуация а, спрямо спектакъл, който върви до момента. И. А, ще звучи сухо. Мога да го кажа, но не по начина по който си означавам. Да за женитба на с на... две да, да, ще сляза при тях в публиката. А, и ще им го кажа на ухо. И ще им подариш нещо. И ще им подаря. Винаги, винаги давам по нещо на човек от публиката. Добре. Ламбрети. Uh -huh. Първо, какво е това име, Ламбрети? Каква е тази yeah. история? него? О, сега между другото, по тази линия с, с нощи, извиняйте, отклонение, така като говорим за имена, а, отивам да си поръчам пица и те ме казват на кое име да записвам и аз казвам Ламбрети. И човека почна да ми говори на италиански. И аз викам, не, не, аз съм българин, аз разбирам спокойно. <laughs> да, беше много смешно. Но така да е, да, Ламбрети, и всъщност аз съм кръстен на дядо ми, който се казваше Ламбо. И така, майка ми и баща ми са решили да е нещо по-нестандартно. Няма, Няма. В... Няма нищо италианско. Няма нищо италианско, да, на дядо ми Ламбо. Само темперамента му е италиански. най Да. А, а, а брат ми, брат ми е на кръстен на баба ми Стевка и се казва Стивен. Колев, просто майка ми баща ми са. Така, решили да е, нещо. Лесно помнят. си запомня името. Няма друг човек, който да се казва Ламбрети да. а, в курската <сък> да. геодия. така че да. Ти си <сък> израснал в Ивайлов град. Да. И също от малък се занимаваш М -м -м. с театър, там към местното читалище М -м -м. разкажи пред теб как се роди любовта ти към театъра. Ами, <сък> значи аз в, в училище имахме школа театрална, в която. Нали, аз, аз, участвах и, и правяхме нали, конкретика. Сега не мога да кажа някакви неща. Това е било, като съм бил доста малък. И са ме забелязали а, а, Иванка Жекерова и Стефан Цирков. Нали, са разбрали за мен. Едни прекрасни актьори, които... Хасковския театър. Хасковския театър, да, точно да, да. така. А, и са, нали, са попитали а, секретарката, защото на читалището Елена Бойна Злива, която безкрайно обичам, безкрайно и благодаря нали, за всичко. И се срещнали и са казали, бе, тук чухме има едно момче, което, нали, е, нали да, да го пробваме, защото ще правим спектакъл по стихове на Балабанов. И тя е казала, ми да, ама той нали, е много малък, едва ли ще може да влезе в толкова сериозно нещо, нали, като стихове на Ивайло Балабанов, цял спектакъл. И те са казали, бе, нали, ние чухме за него, дайте да пробваме. И те ме намират а, на един басейн, аз бях на басейн тогава, <laughs> и те идват с една книга с стихове на Балабанов и казват съвсем сериозно, извинявай, може ли да излезе. Аз съм, нали, да кажем, да, втори, трети, не, по-голям съм бил. Четвърти клас, да кажем, нещо такова. И те идват и казват, нали, може ли да излезеш от басейна, тук имаме ни текстове да прочетеш, само да те чуем как четеш. И аз въобще не знам какви са тия хора, какво се случва. И излизам от басейна, нали, чисто мокра, хващам книгата, цялата е мокря, и нали, почвам да чета. И тя тогава, нали, аз нямам представа какво съм направил, как съм го изчел това нещо. Те си тръгнаха тогава. Ивана ми разказва нали, сега съвсем скоро и ми вика, аз като те чух за първи път исках просто да умра. То беше някакъв тотален кошмар, да е някакво дебело дете излиза от басейна, мокли цялата книга и почва да чете кошмарно някакво стихотворение. Но нали са си казали, айде да го пробваме. Дали така, са шанс? Дали, да, да. И аз съм безкрайно благодарен за това, че ми дадоха шанс. Само и... да кажем на нашите слушатели, Ивайло Балабанов е един прекрасен български поет, не знам... Колко хора са чували за него, той също е много свързан с Ивайлов град. Mm -hmm. И всъщност в Ателие Чехов има един текст, който не е на Чехов. И това е едно стихотворение, което ти изпълняваш на Ивайлов Балабанов Жената с белия шал. Жената с белия шал. Може ли сега е, да така. те провокирам, Илияна не пожива при малко, ти да покажеш <същ> това стихотворение, защото наистина е прекрасно. Да, добре, не обещавам обаче, че ще го кажа цялото, понеже всеки път. Както знаеш, се е спомнеш, различно. Да, сега обаче зависи от името на Типаш и трябва да го направим. Не, не, както решиш. Можеш от твое име. Да. А, <към> с очите на всичките тъжни мъже от квартала, в който живее жената с белия шал, те питам, защо красотата и Господи, бяла на човека с малката черна душа си дал? Как така бяла птица и гарван в едно съчетаваш? Не го ли попита красотата и ще му трябва ли? Когато жената с белия шал минава декември, край мен мирише на цъфнали ябълки. А той до цъфтежа и нежен върви на чумерен с слепи очи, сякаш крачи улисан и сам и топли стотинките в джоба си дявола черен, на место да стопли ръката и бялата там. Дали е сляп, господи? Или има в очите си трънчета? Веднъж да се беше поспрял и да беше видял, че тя сякаш стъпва по бели въздушни хълмчета. Не пожелавам жената на ближния, тъй подобава. Нека той си бъде брачен стопан и на аз любовен ратай. Но когато жената с белия шал минава, извади ми очите Господи и му ги дай. Прекрасно да, ми сте. Доста, доста е, обременен. може да бъде <сълт> и много романтичен. както <сълт> не, не само така, в тези роли, в които е много добър Гротеско. Кулемът и много, е романтик по душа. Много, много, много благодаря, но то така де, то в, в, в Чехов, нали, поради стила, в който е. Това си отворение да, изобщо не звучи с, по този начин. Той има да, много различен прочит на това, така че... не си доколкото знам, ти си в тези ученически години така, си печелил награди от младежки фестивали mm -hmm. и може би покрай Иванка Шекерова доста сте работили по творчеството на Елин Рахнев. Да, в... Играл да. си в пиеста Куковицата. Да. В един спектакъл по неговите стихове от Зелда е една прекрасна да, стихозбирка. Да, представенето на книгата Зелда, точно така. Ами, Куковицата, Куковицата е един спектакъл, който ние направихме с трупата с, с Шекерова и Цирков. А, нали, цирков помагаше, тя е режисьор на спектакъла. Оттам всъщност ходихме по фестивали, разбира се. Оттам е едната от наградите ми за главна мъжка роля в ролята на директора. ]ъ... Много хубав спектакъл. Аз безкрайно го обичам и хората с които работихме безкрайно ги обичам. Бяха едни така много много хубави хубави времена. Бяха. Николай, да, разкажи но... ти как при теб се са, са случва нещата с театъра. Е играл ли си в някои детски театрални школи? Ами да. Сбъдната мечта ли беше? Или плотна, случайно стекли се обстоятелства това да се занимаваш ами... с театър? Аз съм от Бургас. Първо това ahorita, с това да започна. А, минал съм през различни а, театрални трупи като дете все още. Мисля, че от към 5-6 годишна възраст а, тогава започнах да се занимавам с, а, с театър, и да, сменил съм няколко театрални трупи, но а, понеже баща ми така не беше съгласен аз да след. Когато влизах в гимназия, не беше съгласен да влизам в музикалното в училище в Бургас с а, театрално, а, ме накара да, да уча немски в Немската гимназия и аз съм благодарен за това, понеже знам така един език повече. И всъщност в Немската гимназия, така е една самодейна трупа, която се създаде. А, също ходихме по фестивали, печелихме награди, но по-скоро беше в а, така сектора на, на самодейния театър. Аз също много ги обичам и много хубави години съм прекарал там. А, и де факто от, от 11-ти клас почнах да се готвя за надвис при моя учител Симеон Димитров, който също безкрайно много обичам. Той вече е много възрастен. Надявам се да, да, да е жив и здрав още, още дълго. Той е режисьор, нали така? Той е режисьор, да. А, и така, той може би най-ме запали към, към това дори да уча а, в куклен клас. Понеже аз в началото естествено се дърпах, не исках да се занимавам с кукли, защото не бях запознат, както и доста хора, които, ако ни слушат и ще кандидатстват, а, бих отправил така призив към тях да не. Uh, да нямат uh, някакви скруполи спрямо това, че в uh, кукления театър се играе само с кукли. Напротив, школата в Надвис е много добра, така че ако ме на световно чует, ниво. на световно ниво, въобще не се замисляйте, записвайте освен драматичен театър и куклен театър. Сега е момента, клас взима професор Жени Пашова тази година. О, да. В сега е момента, да, не изпускайте Михайл тази Мойчил възможност. Дева, да. Добре, кажете някакво думи и за детските представления на класа ви, за да поканите слушателите. Те са Трите прасенца и Шишарко. А, те си играят всяка събота от 11 в салона на Куклен театър Натвис. Какво да кажа за тях? Шишарко е по ваши авторски текстове, нали? А, да, на мен и на Мария. А, текстът е на Галина Златина, но ние по нейни текстове написахме. Нашия текст, нашата драматургия в Рими. Uh -huh. а, заслугата на куклите и на сценографията на Ивета Милева. Самата идея за приказката на Ивана, Ивана Василева. И вече а, всички други, така сме пряко свързани, както и в Трите -та Пресенца, така и в Шишарко, с работния процес. Ние също сме помагали и за сценография, и за текстове, и за песни. А, но просто сме два различни екипа. В Трите Пресенца. С Красимир Димитров, Димитър Димитров от класа и Игор Коробко. Те са така основоположниците на Трете пресенца Те са си сценографи и с музиката те са се занимавали. Да, музика, сценография. Интересното да. е, нап... Интересно се, че всичко е направено от, от сламки. Да. И куклите, и сценографията, всичко е от сламки в различни цветове. Uh, и е много, много прилича на анимация. Децата mm -hmm. винаги като влязат и, и, и има ни 40 минути, в които салона е абсолютна тишина, защото те, те са тотално. Mm -hmm. Тотално шашардисни. Да а сега, и трите прасенца, да. нали, то това си е заглавие по някакъв начин, но има така едно нестандартно решение. Финала, така ще издам, че не е типичния спрямо да. uh, приказката, така да. че нека да заповяда, за да го гледат. А иначе Шишарко, то е направено, сценографията е направена от дървесни материали, от пънчета, дървета, Лунки. Шишарки, да. От Ивайловград е си има изпратни. От Ивайловград, е от, от Бургас. Клет. От София, тук от Всичко Южния направане. парк. Да. От куклите... Бургас <Да>. Шишарки. От Шишарки, да нари. Така че, да, надяваме се сега да излязат още две. Стискаме палци на двете нови приказки. Все още не, да. не можем но, да кажем дати. Но, но не можем. Предстоят. Да, би трябвало да излязат. Да. Въмбрети ти играеше в Лукчо, нали така? В Лукчо, да, в 2013. Което е за възрастни обаче, по-скоро. Ами а, и за деца и за възрастни, бих казал, да. понеже Uh, има така, има едни теми, които са много интересни за възрастните, т.е. Uh, идват на куклен театър и не си гледат в телефоните, гледат спектакъла, понеже има едни така засегнати много сериозни теми. А децата, разбира се, гледат другото. Гледат, uh, гледат куклите, гледат uh, нали, това, че всичко се случва много бързо, много шарено и така нататък. Uh, така че и за малки и за големи е лукчо. Скоро ще ходим на фестивал даже, в търговище. Така че заповядайте да ни гледате. Също април месец има на 10... А, март има 10 март, нали така? Да, 10 да на 10 март може да заповядате да гледате Лукчов, ателие 313 от 20 часа. Да се Ильяна, разкажи за твоя танцов проект, който подготвяш. Mm -hmm. Нещо като танцов спектакъл, тип мюзикъл. Да. Аз съвсем скоро реших да го направя. Декември декември започнахме доста малък екип от трима човека. В момента сме седем. А, като работя с хора от Куба, имам а, двама кубинци, а, имам едно момче, което е италянец и всички останали сме българи. А къде ги намери? В надпис ли учат? <кък> Някои от тях са завършили класа на Саша Хонг в надпис, двама. А, Ясен Попов и Яцек Янков. Uh, останалите съм работила с тях uh, на морето тази година, двамата кубинци, uh, които каквото и да им uh, дам да направят, те го могат. Това са хора, uh, които нямат кости в тялото си, такова чувство имам. Uh, страхотни професионалисти, много ги мъча по доста часове на ден, особено сега, докато все още сме в репетиционен процес. Uh, въпреки всичко, са много издържливи всички. Всеки един от тях. И всеки един от тях е добър в даден стил. Италянеца Амаду, той е добър в салса, бачата, като може съответно да танцува и всичко останало, но това му е силата. Кубинците си могат типичните техи, техни кубински танци. и Ясен е завършил пантомима. И той, при него хубавото е, че освен, че може да танцува и може много добре познава тялото си, той е изключително артистичен. Яцек е шампион по спортни танци, той също е завършил класа на Саша Хонг, в момента е актьор, играе в Железния светилник с Елена Петрова и има още много спектакли, които стоят зад гърба му. А какво представлява самия спектакъл? Пропуснах Белослава Колева, на която съм изключително благодарна, и Ирина Колева. Двете момичета са ми дясната ръка. Благодаря им много. Какво? Данчо ме попита преди малко. Какво представлява по-конкретно самия спектакъл? А, така, аз а, сега органа... Всъщност, зависи. Защото имам няколко спектакли, които съм задействала и вървят успоредно. А, в момента имаме... Вече готов спектакъл. А, първата ни част е по-латино, латино стил, Салса имаме бачата, а, а втората част е по-скоро хип-хоп. Така, в момента правя, даже може, ако до тогава излязо това интервю, не знам, 2 март. Имаме участие в а, Aura by Bamboo, това е един а, ресторант, който се намира от страни на НДК. Правим кабаре. Uh, Мабрети да. и Николай били ги поканила да видиш <същ> <същ> <А ние същ> е най-вече. <същ> ние сме в uh, ресторанта, двамата. Имаме Те ще маса. <същ> дойдат за подкрепа. Но <същ> така, uh, мечтата ми и аз до момента, каквото съм казвала, то се случва винаги. И знам, че просто трябва по-голям период от време да направим танцов спектакъл The Greatest Showman. Великият шоумен. Да, по музика на самия мюзикъл, който от 2015. Това, това ще е много интересно. Да, yeah. и много за трудно. Път в България. За, за пръв път. в България има го. Но, е, но е винаги в чужбина, нали, спектаклите, които са подобни. Съм гледала те винаги са в чужбина. И сега искам да вкарам нещо тук в България. Ще видим, надявам се, да стане. Имам Добре. силен екип зад себе си, на който имам доста голямо доверие. Така че да. Добре, и накрая съвсем скоро ви предстои да се дипломирате. А, вече сте на финалната права на обучението. Най-трудното и най-сложното едва сега започва. Да. Кои са най-сериозните ви страхове, с които си мислите за този период след надвис и с какви чувства си мислите за близкото бъдеще? Как бихте искали да се развие кариерата ви поне в нейното начало? Какво ще се случва? Това мисля, че е въпросът, който си задава всеки един. Да, тази момента. несигурност, която хем е сладка за хората, които се занимават с изкуство, Хеме е наистина... чак пък сладка. Да, е, е, да, да, да. добре да, да минава бързо. Но, <сък> просто това, че не сме обременени да работим от 9 до 5 в някой офис с а, почивка събота и неделя. Някакси, ние се занимаваме с това, което обичаме. Както каза преди да дойде нашия преподавател по дублаш, Чавдар Монов, нали, човек трябва да се занимава с това, което обича, но и да го може. Да, <същ> да. Е Надяваме да го може. се да го можем и да ни се получат нещата. Ламбрети, ти си с дублаш? Били се занимавал? Да, бих се занимавал с дублаш. Ние отскоро учим и е много интересно. Много, е. много интересно и Той не е, е прекрасен лесно. преподавател също. Колкото си мислехме. А идват ли вече директори на някои софи, или извън столични театри да гледат представленията ви, виждали ли сте ги сред Идва, да, идва да, ли са на... До, горе-долу всички неща са ни изгледали, идват различни директори, имаме предложения също така от различни театри и така сега вече кой, кой къде, кога как? И как има някакви <съква> ясноти. <съква> Стои да разберем. Да. В това са ни сложни такива Въпроси, които. Абе, из... голям избор е просто. Според мен е голям да. избор това да. нещо. М Вие да... какво предпочитате? Да бъдете нещатници? <сък> <сък> нещатници? Или да сте на щат някъде в. Ами щата някъде... дава някаква сигурност. Mm -hmm. Значи това е, това е сигурно. Щата дава някаква сигурност, обаче хубаво според мен всеки да си има. Ако има планове, разбира се. Всеки да си има странични неща, mm -hmm. с които да, да се занимава. И, и щата, разбира се, да го позволява. Да, важна да, е свободата, наистина, да. защото има някои театри, които не се съобразяват много с, mm -hmm. с външните ангажименти на актьорите, на актьорите в театър, да. театъра. И вече това трябва да си е договорка между самия актьор и директора, доколко може ти да си свободен и да се развиваш, защото в крайна сметка ние сме нали, на по 20 години и искаме те първа да навлизаме в тая професия. Mm -hmm. Не може да се. Затворим в някой театър в провинцията и да разчитаме на това, че там, там ще, ще израснем като. Актьори. Като актьори. Да. А, така да не е изключено, но така практиката показва, че човек трябва да, да е на много места да. и на. 100 Защото това са много контакти: изблъскваш се с нови хора. Да. А, няма как. Хубаво е, да. На колкото повече и места, толкова по-добре. Да. Ами аз. Вярвам, че на вас ви предстои много добро бъдеще и ви пожелавам един достоен път да имате в театъра. Прекамваме слушателите още веднъж гледайте дипломите представления на класа на професор Жени Пашова в Надвис. Наистина е един прекрасен клас и се струва да ги видите. Още няколко месеца де-факто ще се играят тези представления. Благодаря ви изключително много. Илияна Сербезова, Ламбрети Колев и Николай Николов бяха гости в днешния епизод на подкаста Среднощен експрес. На и добър ние час! Много благодарим. Благодарим, благодарим, да. благодарим. благодарим за поканата и се надяваме да не ни е последното виждане. За нас беше голямо удоволствие целият този разговор. Благодаря ви искрено. Здравейте, скъпи слушатели! Вие сте с подкаста Среднощен експрес и по-точно втората част от него, а именно рубриката Говори за да те видя с водещ аз, Яна Божанин. Днес на гости ми е една режисьорка, която е позната на Софийската театрална сцена, а и не само из цялата страна също така. Едни от най-емблематичните нейни представления са Кралят Елен в театър Зарян, Ромео и Жулета в Младежки театър, освен това, тя е правила и много детски спектакли, като, например Алиса в страната на чудесата, Мери Попинс и така няма да ги изреждам всичките, но ще ви представя Анастасия Събева, която днес е мой гост. Анастасия Здравей, благодаря, че прие поканата. Здравей, Яна, благодаря за поканата. <laughs> Последната нейна премиера, в която всъщност аз имах честа да участвам, беше в Държавна опера Стара Загора, в копродукция с театър Геомилев. А, заглавието е Красива птичка свят зелен от Карло Гоци. А, ще спомена малко повече и за останалите от екипа, защото е много мащабен проект и е важно да, да кажем и техните имена. Композитор е Асена Врамов, който има изключително ключова роля в спектакъла, защото то е оперно-театрален жанр, за който ще си поговорим mm -hmm. после. А, хореография е Александър Манджуков, а пък сценографията е дело на Теодора Лазарова. Анастасия, това е трети път в който ти работиш Карл Гоци. Крал Телен е също а, негово произведение, както и Любовта към портокалите. Да. Да, ти така завършваш трилогията с това представление. Да, Разкажи да. ми как а, започна всичко, разбира се, заедно с Сенли, директно започнахте да мислите по това как да направите този реално театрален а, това театрално представление в оперно Театрален жанър. Изобщо как се роди идеята да разчетете този текст по един нов начин, различен и непознат за българската сцена? Първо, любовта към Карл Гоци е много стара. Моята, така да се каже, лична любов с него, защото Карл Гоци е специфичен автор, който а, самият той а, е автор на нов жанр. Това е така наречената фиаба или театрална приказка, казано на съвременен език. И всъщност той е, в неговото нали, класическо ренесансово творчество а, полага изключително големи усилия да докаже, че всъщност комедията, комедия деларта да е висок жанр, че в нея могат да бъдат смесени много магически елементи и да се създаде този магически реализъм, който днес ние малко приемаме така да, да, се каже за даденост, но всъщност Гоц има много голям принос в, а, така да се каже, в а, театралното изкуство с тази мултижаровост на неговите произведения, които не водят началото си от едни италиански приказки, които са били много известни по неговото време. За нас са. Някога странни, особени или много далечни, но всъщност за мен поне те дават възможност а, на режисьора да разгърне максимално неговото въображение, защото ние не, не знаем какво са три портокала, как говорят или а, какво означава живи птички, пеещи говорещи или заровени принцеси, които обаче са жив, погребани живи и така. И всъщност това е. Една много стара моя мечта да направя тази трилогия. И така, скажем, кажем, съм много щастлива, разбира се, че се случи. А иначе работата в такъв жанр, оперно-театрален, също не е моя идея от сега, от последните месеци. А, може би защото аз съм учила много дълго време музика и съм се занимавала с, с, с пиано дълго. А, ай така се каже, така е моята култура и възприятия, когато правя едно театрално представление, винаги си казвам какво още може да се измисли в него. И музика, и танци, ако може. най-различни жанрове, да, така, желанието ми е да се смесят. И затова мисля, че естествено дойде идеята. И тя е стара, пак казвам, идея да се да опитаме максимално много жанрове да смесим. И предложението на госпожа Светла Тодорова, директорът на Драматичен театър Стара Загора, дойде точно в момент, в който вече се чувствах, така да се каже, напълно готова да, да опитам да направя такова нещо, защото според то или трябва да се направи безразсъдно смело, или вече доста обмислено след много опити театрални години. Мисля, че при нас основно е първия вариант, защото такъв опит Разбира се, крие много неизвестни, каквито имаше за всички нас, но, но се радвам, че в крайна сметка, ние се борихме много и имахме много голям, голям подкреп от двете институции. И в крайна сметка, а, мисля, че така да се каже, силите бяха на наша страна и въображението също. А иначе с Седрав ние сме работили няколко пъти заедно. И така да се кажа, моята, моята идея беше да опитаме сега да опитаме да направим нещо по-голямо и това голямо беше това оперно представление. А заедно ли стигнахте до решението, кои персонажи да пеят изразните им средства да бъдат различни? или това е твой прочит, защото в това представление пеят основно магичните персонажи, като статуи и птички и такъв тип не хора. А моя беше идеята, честно казано, защото в началото аз първо се поколебах дали това е пиесата, по която да работим, защото си казах сега на нас ни трябва много хубава, много хубав текст, много хубава основа за тази нали, идея. И в колебанието си, аз, колейбайки се всъщност се убедих, че точно това е пиеста, защото в нея има много естествено разделение между персонажите, между магическите персонажи и реалистичните персонажи, между това, кои са хора и някакси е, е, обитават един битов реалистичен свят, и кои персонажи са излязли от фантазията, от, от магията. И на това основно стъпих аз в. Тази смелост, така да кажа, може би, да посегна към толкова. към жар, който не съм работила, като операт. И си казах, че това е едно от стабилните неща, за които съм сигурна, че ам, съм наясно с това разделение между персонажите. Аз, понеже за първ път попаднах на такъв жанр, специално в България. Не съм гледала ти знаеш ли дали има от други такива опити да се направи нещо подобно? Ами, виж то. Както обича да споменава Сена Врамов, че Монте Верди е работил в такъв жанр на музикален театър. Правени са такива опити. Разбира се, в България нямам представа дали е правено и кога е правено за последно. Но иначе в, в света и в, на големите сцени са правени такива опити, но според мен отдавна не се правят. Всъщност, защото Отдавна жанровете са се разделили. Отдавна мюзикъл е мюзикъл, оперетта си оперета, операта опера, балета е балет. А, пък аз от дете наистина от това са първите ми спомени, в които свиря на пиано или ме кара да танцувам, защото съм учила в такова училище. И някак си се моря и се чудя, защо ми е всичко. Това е един от нашите учители. Каза, вижте, деца, най-хубавото нещо е всъщност, когато се събират всички изкуства. И това е един от първите ми роци, Бях на 6-7 години. и, и, и така че, пак казвам, желанието ми да съберем а, няколко различни жанра е много, много, много давно. Помогнаха ли ти тези твои знания и опит с пианото в това да координираш всичките различни сфери в процеса? Защото трябва да споменем, че на сцената сме над 60 човека, има 16 човека, оркестър, балет, 20, 20, 20 ли станаха да. накрая вече? 20, аз не 20, и аз даже... знам. В общи линии да. по 20 от всичко има от оркестър, от балет, от хори, да. от актьори. Ами, разбира се, аз мисля, че няма как режисьор, който не, не, някакси няма афинитет и познания в музикалното изкуство, не мисля, че, че режисьор може да борави с а, такъв жанр. Минимума са нотите, но това е някакъв критичен минимум, а, защото иначе няма как да се координираме, както забелязваш, Няма как да говорим на един и същия език. Това би било, според мен, вече истински кошмар, ако... Не разбирах. Така че, да, мисля, че не е само ефинитет. Аз нямам, така да се каже, високо музикално самочувствие, че съм професионален музикант, но мисля, че, да, повече от 10-11 години съм свирила на пиано, така че да уча в Музикална академия и съм много благодарна за това. Защото, мисля, че това е начин на гледане на света, начин по който гледаш изкуството и аз със сигурност и сега бих си избрала да е през музиката. Мисля, че. Да, мисля, че през музиката света е по-красив. Mm. Ти правиш наистина много приказни, ярки представления, които често така мога да кажа, че имат ретро поглед дори над yeah. нещата. А какво е това, което ти липсва, може би, в съвременния театър, в съвременните средства и съвременните текстове, което ти дават по-класическите текстове и по-, така да кажем, представленията, които са направени изцяло от актьорите, а не с помощта на технически средства? Ами, днес пак на репетиция си го казах и го казах на теорите, така съвсем случайно. Мисля, че на дне, днес на нас не липсва любов, всъщност. Любов към човека. Ам, защото нали, всички големи режисьори, които аз винаги ви давам за пример и обожавам, Фелини или Бертулучи, Турнаторе, ужасно много обичат хората малкият човек, хората, за които разказват. Те могат да знаят най-големите глупаци, някакви просияци, проститутки или а, а, ужасно попаднали хора, но също времено да ги обичат. Да не им се подиграват. Може да, може да разказват за тях с чувство за хумор, а, но и с топлина и любов. И мисля, че това всъщност, на мен лично ме така притесняваме в нашия свят. Преценяваме, че можем всъщност с много лека ръка да минаваме на да даваме следващото. Това прави нашия свят много ем, еднодневен, много, много ефтин, много малък, защото. И така темите ни стават малки. Отношенията ни един към друг и темите ни. И затова аз винаги така. Е, с е, сантименталност или не, винаги ви давам, за пример, някакви по- ретро, може би, нали, филми или представления, примери, с които ми се иска да запазя тази топлина между хората. Защото мисля, че нашия свят става все по-агресивен, все по-бърз, все по-, по претоварен, а неясно не, не защо не е нужно претоварен някакси. И от технологии, и също времено човека започва да губи човека. И голямата битка, мисля, че ще бъде за човека. Успява ли да стигне според теб това послание до зрителя и изобщо има ли бъдеще такъв тип театър в съвременето ни? Не знам. Наистина, не знам. Това е най-сложният въпрос, който можеш да ми зададеш. А и не съм аз човека, най-вероятно зрителите могат да кажат. Аз често изпадам в някакво такова по-тъжно, бих казал, с тази елементарна дума състояние, Uh, защото не мога да си дам сметка за отговора на този въпрос. Всеки иска да се чувства оценяван и нужен. Това за изкуството е много важно. Uh, но аз си давам сметка, че всъщност е почти невъзможно всъщност, да се даде някаква реална, адекватна и обективна оценка, докато правиш нещото. Може би след време, може би някой, не знам. Надявам се, защото по, по, по закона на природата се надявам, защото вселената не допуска наистина празни пространства и се надявам все още да има място за такъв по-сантиментален, по-ретро, ако щом така го казваме, театър, но от, отправен и насочен към чувствата на хората и към тяхната, така да се каже, тяхната красота. Спектакъла се казва Красива птичка с цвят зелен. Това е един изключително поетичен образ. Какво е за теб тази красива птичка? Точно това. За мен красивата птичка е а, надеждата и любовта, които винаги сме на ръба да загубим. Това, това между другото, а, а, много често ми да, ме вдъхновява и ми, някакси и ме кара да си казвам, че има смисъл нали, да правя нещата, които правя, защото всъщност и ренесансовите хора са имали нужда от красота, поезия и доказателство за любовта, щом един толкова голям драматург е написал толкова дебела голяма пиеса за красивата птичка в свят зелен, за романтиката, за любовта, която изчезва и ние не знаем дали е тук или я няма. Тоест, може би, пък винаги хората имат тези проблеми и търсения и, и този стремеж към красотата и любовта. Няма как да не те попитам дали се предвижда дати, дали ще пътува представлението. Вече много хора ми задават тези въпроси, или е трудно подвижно и не е сигурно, че ще успеем. За жалост, аз също не знам. Много се надявам да пътуваме с това представление, защото мисля, че заслужаваме и заслужава представлението да бъде видяно. Но сама знаеш колко е трудно и колко. Сложно ще бъде това, иначе на 26 марта е следващата ни дата, а следващата и аз не знам кога е. Може би ти знаеш. 8 май. О, чудесно. Да. да. 8 май после лятото... И после, я, мисля, че 9, 10 или 10, 11 юли ще сме на открития античен форум в Стара Загора, в Стара Загора всъщност, yeah. където ще бъде любопитно как ще се стъкат нещата. Да, да. Ами, честно казвам, аз нямам голямо естетическо притеснение, по-скоро техническо от страна на звука, защото цялото това говорене, тюди, движение и падане, ставане, танци мисля, че ще имаме, нали, трудно с техническата част по озвучаването. Иначе естетически мисля, че ще се получи много красиво на ентичния форма. Мисля, че там му е мястото даже. Mm. Да, не ме притесня, че няма да паднат две, и ги честно казано. Знаеш ли, че дори не се бях замислила за това? Замислила, но това е белия кахър. В смисъл ще ги измислим как, нали, да вместо тези две чеки какво да се случи. Но мисля, че атмосферата на античния форма е точно това, което на мен ми се искаше, защото докато мислихме за сценографията и за образа, който търсим, а, ни се искаше да създадем този свят, итали... разбира се, италиански или по-скоро европейски на съществуваща едновременно античност, ренесансово чувство към статуите, скулптурите и съвремие, как чадарите се опъват на някой античен площад и хората започват да пият бира. И това всъщност за мен е много, много хубаво, много красиво. Как съществуват едновременно времената и световете. Сега ще те попитам малко по-общо, тъй като ти имаш наблюдения над доста театрални сцени и в столицата, и извън нея, и страната. Какво е наблюдението ти за театралните случвания извън столицата? Защото много често предаванията и ние тук нали, говорим за това какво се случва в София, но пък, както днес обсъждаме, стават и много интересни неща извън София. Какво мислиш за развитието, за проектите, които се правят? Ами, според мен. Ам... Това разделение Софийски и извън столични театри спира да бъде актуално вече все повече и повече, защото всъщност театър зависи от хората. Талантливи хора има навсякъде и това е ясно. М аз съм много щастлива всъщност от работата си в а, и, извън столичните театри и така много благодарна и мисля, че съм срещнала много-много талантливи прекрасни млади хора, с които сме с които сме се развивали, с които сме правили представления. Проблема вече е с финансирането на театри и така нататък с бюджетите. Неща, които аз съм наясно до някъде и не се чувствам достатъчно компетентна да коментирам, но ясно е за всички ни, че има проблем. И че не искам да съм лош пророк, но мисля, че проблема ще нараства. Защото не може един малък Провинциален театър да се състезава с един голям столичен театър. И не може е, еднакви да са, е, еднаква да е системата на субсидиране за тези театри. Така че, така, това мисля, че. Не мисля, че творчески е проблема, мисля, че е институционален и а, политически и, а, така да се каже, на разпределение на бюджет. Mm. Не творчески идеите, всъщност, идеите не се интересуват от това дали са в София или са в Стара Загора или където и да било. И талантливите хора също. Което е, слава Богу, всъщност. Добре, че е така. Добре, ти в момента репетираш сатиричния театър, пиеса на Стефан Цанев. Можеш ли да разкажеш и да разкриеш малко за този проект, за темите вътре и това какво те вълнува в момента теб? Това е една пиеса, която Стефан Цанев е преработил от негова вече поставена пиеса, известна. Тя се казва Конят на Александър Велики. Това е фрагмент от тази пиеса. Пиес, Сегашният вариант на нашия се казва Мистерия с кон. Основната тема на спектакъла е всъщност на, на пиесата. Първо е разпада на нашия свят, всъщност как едни хора са оставени сами на себе си в едно далечно забутано от Бога място, забравено къде в някаква част от България. И ни хора, които всъщност, всъщност пиесна е много тъжна, които оставени сами на себе си започват да се шегуват, започват да си представят кон, започват да се шегуват с политиката, с злободневието, започват да критикуват или пък да мечтаят, започват да си представят как ще избягат с един кон, как ще покорят света, Стават велики, стават а, грандиозни в тяхното въображение. И накрая, разбира се, има и тъжен финал на всичко отгоре. А, но за мен, както казах вече, е важно всъщност да говорим за малките хора, които всъщност имат много големи мечти, които са а, много красиви. А, колкото и да са забравени от Бога, са красиви в тяхното въображение. И могат да измислят много. Невероятни неща. Така че, но да, пьесте за разпада на нашето общество. Кога се очаква да е премиерата? 11-12 <съкък> април. <съкък> 11-12 април. Супер на добър, части пожелавам в този проект. И сега ще ти задам моя финален въпрос, който е свързан с заглавието на рубриката. И той е, ако притежаваш само думите и словото, какво би казала на хората, за да те видят? Ти ме уби. <сък> <сък> Не бих използвала словото. Ако имаше пиано, ще да изфиря нещо. Така ще се измъкна. <сък> Ох, Нямаме ли пиано сега? <сък> Нямате, но, но иначе ще я да изфиря нещо. Mm. Да, не бих използвала думите. Ще те поканя пак следващия път. И пиано ще има, Добре. като казваш, като обещаваш <сък> okay. да си го изпълниш. Добре. Добре, на добър час, Анастасия, и още веднъж ти благодаря за интервюто. И аз благодаря, и на нашите слушатели пожелавам да говорят или да свирят или да пеят, но да, да пеят. правят нещо и да бъдат виждани. Чао, чао!